и да снимаме така, вече пристигаме до нашата цел. Ето го върха. Голфа не води. Да го снимам. Моториста ми е срамежлив. Ето тук останки от стара мандра. Ето тук сега трябва да има още. Ето още останки от стара мандра. Така, сега правим браконьерство. Как няма го снимам? Най-хубавата бука си избереме. Те са ни много дебели. То си ареса най-дебелата. Е тая мазната, виж. Е тая е супер. Е тая. Направо си е наша. Симе! Е тая! Обаче да махнем техниките и после. Няма да мога да издърпя. Ще може? Да? Ще може да издърпаш, нали? Леко хуманенко намерим. Не се оставим малко от нея. Ние му по-дебелото го оставим или си го нарежеме за трупове? То ще изсъхне. Най-горе дали нямаше малко по-тежко. Яте това ми е, дай да видим. Мене там и много харесва. Борчета. Не ни вършат работа. Елхички. Тук май няма. Не. Тук е всичко елки. Ела. И аз мене тази песен чета не на баба ми, на прабаба ми от абитуренски бал. Тая настрина от абитуренски бал, ама добре.
Една бука няма тук. Си му идали по тебе? Нема. Доле, доле на онова дърво. Доле си ми. Доле. То в Гошко е въжето? То въжето в Гошко, да. Аз викам...